искам дисциплина. Имайки предвид, че тук пред нас ще я снимат и после ще я види цяла България. За това мислете какво ще говорите и как ще играете и как ще се веселите. Още не съм открила. Искам всички столове да бъдат запълнени. Пробва. Това къде го служи сега? Да не го загубиш. Живей, танцувай и се смей. Живей, докато на този свят те има. Светът върви по своя път и златна есен ще се сменя с бяла зима. Ще гаснат залеза, звездите, ще се нижат годините и дните. И бавно побеляват косите. Но изведнъж настъпва някаква промяна. Защото вече теб те няма. Часовникът за тебе ще е спрял. И рано или късно Господ ще си вземе онова, което ни е дал. Затуй да живеем, да танцуваме, да пеем. До 100 години да живеем! Ой, Нина, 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 ой, Нина, на. Ой, Нина, Nina, Nina, ой, Nina, на. Ой, Nina, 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 ой, Nina, на. Ой, Nina, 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 ой, Nina, на. Сега имам думата. Няма друга. След първи, моля ти се. Моля ти се, няма време за губение. Трябва да хапнеш малко, а не наголо да пиеш. Ще се изпокараме след втората песен, защото само пием. Гладна мечка хорона игра. Какво сега искаш? Наголо не се пие. Ти искаш да прескочиш нещо. Ама не мога да ми го прескочиш. Първото и третото. Първият куплет се пее Ойна Нинина за създаване на настроение. Ама да не мога да го пееш по средата. Ама може да... Не, ти ще ме учиш. Аз съм измислил тази песен. Казвай какво да помага. И след това вече той като е в настроение сипне още чаша. Няма да се разберем с тази музика. Тя е права, може да почнем с припева. Ой, Нина, Нина, Нина. Да, може да почнеш. Това е припева. След това има два куплета и тогава идва Нината. Ама Нината е след първия куплет. Като пламнат. Чакайте малко, бе, няма. На първия куплет има две части. Мъже, бе, има ли равенство за жените? Има две части. Не го знаеш, Осмути. На втория куплет вече, като изпееш ние, да динем здравие за наше, чаше за наше. И тогава пак, ой, Нина, Нина, Нина. Да, и тогава да.
Тя може да се пее след всеки полукуплет. Добре, съгласих се. Айде готово, ама тук празно, няма. С жена и с радио не се спори, те винаги са прави. Не. Особено с Дарик радио, знаете ли например. друго Можеш ли да да спориш? Не. И с Хоризонт не можеш да спориш. И с жена не се спори, защото те винаги са прави. Те са родени прави. Всички останали А няма. в моето има повече съдържание. Една жена държи ли на своето, казваш верно, така е. С радиото можеш ли да спориш? Защото то няма обратна връзка. И жената е също като радиото. Добре, Тя няма осми обратна път връзка. го Казваш казвам. верно, така е. Осми И път го продължаваш. казвате, аз броя на пръсти. Няма Ние двустранна връзка. ние Тя е сме еднопосочна. полуинтелигентни хора и от петия път разбираме. Еднопосочна е връзката. Само се приема и... Готово. Приема се. Ой, нина, ой, нина. Тя може след всеки полукуплет пак да се пее. Добре бе. Защо един човек да не направи повече жени щастливи, след като това нищо не му коства един мъж? Да, особено ако е музикант. Защо да не направи повече жени щастливи? Това не мога да разбера. Първоначално трябва да ги направиш щастливи чрез музиката. Аз виждам, че са щастливи, щом като пак идват при мен и ме търсят. Значи, музиката е какво притегателният магнит. Да направиш повече жени щастливи в това. Това грях ли е? Не е грях. Ако е грях, че те обичам толкова... Така виж и Аз той те има моля от песента и сърце казва. да ми простиш. Той песента е така казана, не? Аз ще моля да повярваш. Ти всичко знаеш, бе. Аз на Знаете, това която е ти изневери. Браво. С Фили, песен Фили, те срещна. С песен те залюби. Айде, виж, не Защото мразя скръпта. С песен ще умра.